Възстановени са зелените коридори за вакциниране. Има ли опашки пред вакцинационните центрове? Обзор обяви независимост от Несебър след референдума. Как отделянето ще се случи на практика? Ученици от Добрич правят най-дългата мартеница. Ще успеят ли да влязат с нея в книгата с рекордите на Гинес? Добър ден и честита баба Марта. Това са обедните новини по света и у нас. Опашки от желаещи да се вакцинират, след като днес се възстановиха зелените коридори. Заради забавяне на доставките на заявените дози от компанията AstraZeneca, вакцинацията беше временно преустановена. Днес очакваме нова пратка от 21 060 дози от вакцината на Pfizer. Отварят т.е. и всички ресторанти и заведения за хранене, а посещенията в тях ще се извършват при строги правила. Как заработиха от днес зелените коридори в столицата и има ли наплив от желаещи да си поставят ваксина? Майя Димитрова обиколи някои от местата за поставяне на ваксини. Майя, какво видя? Здравейте от Пирогов. Наистина огромен интерес към зелените коридори и днес, за да имат шанс да получат ваксина. Хора чакаха часове преди да отворят самите пунктове. Опашки видяхме пред центровете в Александровска болница, Военно-медицинска академия тук в Пирогов. Още вчера вечерта пък свършиха ваксините в пункта в окръжна болница. Както знаете, вчера пристигнаха 52 000 дози от AstraZeneca, като половината бяха предоставени на личните лекари. Така в столицата, например, едно GP средно получи по 30 дози. А тук на опашките имаше много и много възрастни хора, които не бяха успели да се запишат при личния си лекар, тъй като няма ваксини достатъчно, за да обхване и тях. Но какво още ни споделиха хората от опашките, да чуем. Четвърта фаза, идвах в четвъртък, бяха свършили ваксините, това ми е второ нареждане на такава голяма опашка. Стоим, направо вече съм премръзнала, нямам сила да дишам. Исках да се ваксинирам, да използвам възможността за новопристигналата доза ваксини на AstraZeneca. Дойдох тук по това, което чух по новините и прочетох в интернет. Ми 72 години, кога мога, тогава да мина. Идвах, когато нямаше ваксини. Без да знам, да не бях проверила. Миналата седмица имахме обещание от личния лекар. Днеска той ни съобщи, че не е възможно. Ще му дадат 5 ваксини, на кого по-напред. Ние сме 50 души при него над 70 години. Той самия ни посъветва да най-добре да дойдем тук, за да може да минем по-бързо. Иначе се е направил сметка, че ако с тези ваксини получава, с тези дози, ще му трябва 20 години, за да мине контингентам. Центровете за имунизация ще работят, докато има достатъчно ваксини в тях. Благодаря ти, Майя Димитрова, за зелените зони за вакциниране в София. А сега към Варна, там 326 дози от ваксината на AstraZeneca от последната доставка пристигнаха в местното РЗИ. С тях ще бъдат вакцинирани 3200 души. За кого са предназначените и ще бъдат ли отворени днес зелените коридори в града, ще научим сега от Петя Иванова. Добър ден! Добър ден! Намирам се пред диагностично-консултативния център Света Екатерина във Варна, където се намира единственият зелен коридор в града, който в момента работи. Причината е, че тук има останали близо 100 ваксини. Хора обаче няма, защото не знаят. А за много моряци и хора, които пътуват в чужбина, информацията е наистина много важна, тъй като те трябва да се вакцинират на време, защото е нужно време, докато получат новата си доза. Така че нека хората да знаят, в диагностично-консултативния център работят за COVID-вакцинации. И така, в момента вакцинационните кабинети в останалата част на града работят с нормално работно време. Там се имунизират хора, които попадат в определените от министерството фази или които
трябва да се реимунизират. Приоритетно ще се имунизират личните лекари, както и членовете на секционните избирателни комисии. Зелените коридори на останалите места в града обаче остават затворени до пристигането на допълнителни количества ваксини. Очаква се до края на деня във Варна да пристигнат количества от ваксината Pfizer. Колко ще бъдат те, на този етап не се знае. И все пак до момента във Варна са ваксинирани близо 11 000 души, около 2000 души са реимунизирани. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Петя Иванова, за ваксинирането в Варна. Днес отварят всички ресторанти и заведения за хранене. Посещенията в тях ще се извършват при строги правила. Цанка Николова е в един от столичните ресторанти. Цанка, здравей! Има ли вече нетърпеливи посетители? Добър ден за ресторантьорите. Днес е истински празник след дългоочакването отваряне на заведенията, което вече е факт. Те бяха затворени около 3 месеца, а днес всички са в трепетно очакване на своите посетители. Този столичен ресторант отвори буквално преди минути. Все още няма никакви клиенти, но тук хората са в трепетно очакване. Тук хората са създали и сами противоепидемични мерки, като те са ги наложили сами. Вижте повече. Това, което имаме като новост при нас, е дигиталното меню, което се сканира с телефона от клиента и по този начин ограничаваме контакта с клиента, като не се подава хартиен носител и да не се разнасят допълнителни зарази. Няма да има големи маси и големи компании, както беше преди, но се надяваме да имаме много работа. Разположението на масите е четворка, двойка. Спазваме абсолютно цялото отстояние, което се изисква от закона. И няма как да бъдат разположени повече хора от това. Максимум капацитета са 6 човека. И абсолютно всички други противоепидемични мерки, както маски, така и дезинфектанти, спазване на дистанция. Тази сутрин в ефира на БНТ председателят на Българската асоциация на заведенията Ричард Алибегов заяви, че в бранша има недостиг на персонал, много от хората са се преквалифицирали, а 20% от заведенията въобще няма да отворят. Цанка Николова, за отварянето на ресторантите, благодаря ти. Удължават с 10 месеца валидността на шофьорските книжки, които изтичат до края на месец юни. Правилото важи и за свидетелства, изтекли след 1 септември 2020 година. А тези, които са изтекли през периода от 1 февруари до 31 август, които бяха вече веднъж удължени с 7 месеца, допълнително се удължават с още 6 месеца. Регламентът има пряко действие и важи за всички държави в Европейския съюз. Практиката за бързи антигенни тестове за всички шофьори на товарни камиони на гранично контролен пропускателен пункт Кулата Промахон е прекратена. Това потвърдиха от Министерството на външните работи на Гърция. От днес тестване отново ще бъде извършвано единствено на случайен принцип. И към данните за разпространението на заразата у нас, 332 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Положителните проби са 13% от направените 2531 теста. В болница се лекуват 4744 пациенти, от които 394 са в интензивни отделения. Излекувани за последните 24 часа са 408 души, починали са 24-ма. През последното денонощие са вакцинирани 2685 души. Така общият им брой на поставените дози става 212445. А на 37379 души са поставени и двете дози. 6 случая на бразилския вариант на коронавирус са засечени в Великобритания. Това съобщават здравните власти. Обединеното кралство въведе задължителна 10-дневна карантина в хотели за пристигащи от 33 държави. Бразилия е една от тези страни. От полунощ в Чехия започват проверки дали се спазват ограниченията за движение. Ето още за мерките в Европа. В Словакия от 8 март става задължително носенето на маски с по-висока защита на обществени места. От 3 март влиза в сила вечерен час. Тези решения взе правителството на извънредно заседание с нощи. От сряда в интервала от 20 вечерта до 1 часа след полунощ гражданите ще могат да излизат само по работа или за посещение при лекар. От 5 часа сутринта до 20 вечерта излизането от домовете ще бъде възможно за купуване на стоки от първа необходимост. Детските градини и началните училища ще бъдат отворени само за деца, чиито родители не могат да работят дистанционно. Ако тези ограничения не дадат резултат до 21 март,
правителството може да прибегне до затваряне на предприятия и граници. От тази вечер департамент на френско-германската граница става зона с най-висок риск от зараза с COVID-19. Решението е на Берлин. За преминаването на границата ще се изисква отрицателен PCR или антигенен тест. Това означава въвеждането на най-строги мерки и почти затваряне на границата, както Германия вече направи с Австрия и Чехия. Искаме да го предотвратим за онези 16 000 работници в Мозел, които ежедневно пътуват. Не за туризъм или поради несъществени причини, а за да работят. От полунощ в Осло затварят ресторантите и магазините. Остават отворени супермаркетите и аптеките. Причината е увеличаването на случаите на новия по-заразен британски вариант на коронавируса. Мерките в норвежката столица ще бъдат в сила до 15 март. Доналд Тръмп се появи на официално събитие за първи път след напускането на Белия дом. Бившият американски президент произнесе рече в Флорида. Тръмп загадна, че ще се кандидатира отново за Белия дом през 2024 година. Той отправи критики към наследника си Джо Байден, че е имал най-неуспешния първи месец в сравнение с всеки друг президент. Тръмп заяви още, че няма планове да прави нова политическа формация и потвърди, че републиканската партия е обединена. Малко над 76% от жителите на Обзор и шесте близки села са упражнили правото си на вод в местния референдум в неделя. Резултатът вече е ясен. Близо 74% от хората са за отделянето на Обзор като самостоятелен общински център. Против са гласували малко над 23%. Повече по темата вижте в репортажа на Петър Дойкински. До референдума в Обзор се стигна, тъй като хората там искат решение на проблемите, трупани с години. Искаме една справедливост. Защото Обзор така е, Господ го отбелязва да бъде перлата на нашето Черноморе, но не се уреди. Жителите на Обзор казват още, че сред сериозните проблеми са разбитите пътища и голямото разстояние до общинския център. Пътуваме 40-50 км и обратно 100 км. Един ден губиш, отиваш и те връщат. Ела утре. Инфраструктурата трябва да се подобри. Референдумът в Обзор е признат за валиден, защото в допитването са участвали повече от 40% от имащите право на глас. По време на изборния ден не са постъпили сигнали за нарушения. Изборният ден премина при спокойна обстановка, при спазване на противоепидемичните мерки. В Обзор искат сами да вземат решение за бъдещето на града си. Смятат, че новата община ще бъде икономически независима, тъй като има големи приходи. Мисля, че ще има едно добро бъдеще, ако държавата реши да създаде една самостоятелна община. Резултатът от референдума може да бъде обжалван в съда. Шиканирането с съдебни основания няма да продължи толкова дълго и не е от естество да спъне създаването на новата община. След като повечето от избирателите гласуваха за отделянето на Обзор като самостоятелна община, областният управител на Бургас трябва да внесе документите в Министерския съвет, който ще вземе окончателното решение. Бездомни кучета нападнаха 9-годишно дете в Дупница. Момиченцето е с множество рани по цялото тяло. Това е поредният случай на нахапано от бездомно куче в града, след като преди седмица пострада млада жена. Отивайки до магазина вчера вечерта, 9-годишната Ирена е нападната от глутница бездомни кучета. Минаващ наблизо съсед, разгонил животните и така спасил детето от по-сериозни наранявания. Момиченцето и майка му прекарали тежка нощ, а тази сутрин отидоха до поликлиниката, за да направят ваксина срещу бяс. И не е спала цяла нощ, не е дигала температура, стресирана е, наплашена такава. С тия бездомни кучета направи лошо. Явно от блоковете и хранат и те агресивни стават. Хора, които живеят в района, казаха, че проблем с бездомните кучета има от около година. Агресивни са, разбира се. Те кола не дават да дойде насам, камо ли човек да мине. Нас ни страха. Не може тук, малки деца играят, постоянно кучетата ги нападат. И мен ме нападаха, вътре пъти ме нападаха. От община Дупница проверяват случая с нахапаното дете. Овец е отишъл на място още тогава, но не са могли да кажат точно кое е кучето. А по отношение на миналата седмица на случая, само да кажа, че кучето е прибрано, то е под надзор 14 дена. Заради ремонтни дейности, приютът за бездомни кучета в Дупница е затворен. Очаква се до 15 март отново да заработи. Май Манолова от Изправи се мутри вън смята, че изборите в Мъгли са манипулирани и иска вътрешния министър да даде повече информация. Има ли задържан човек за това? Нашият въпрос е към министъра на МВР. Има ли задържан мъж,
и кога ще приключи въпросната проверка, свързана с контролирания вот. Освен тази нова иновативна схема на контролиране на гласове, създадена от ГЕРБ, която ние наричаме Мъглишгейт, зад която схема стои Борисов, налице е и новата коалиция и в Мъглиш, и за предстоящите парламентарни избори. Това е коалицията между ГЕРБ и ДПС. Пропадащ мост откъсна няколко села от най-близкия град полски Тръмбеш. Въпреки забраната, по съоръжението над река Янтра продължава да преминават автомобили и дори училищни автобуси. Шофьорите предпочитат да рискуват по прекия път, вместо да заобиколят по обходни маршрути. Път е ужасен. Той готов панал, той мостът е нацепен на 2-3 места. Ами ето на, пукнатините тук, явно се виждат ямките, то се лечи по парапета. Движението в района е ограничено и се регулира с пътни знаци. Въпреки това много от жителите на селата Каранци, Орловец, Виноград и Лозен минават по моста ежедневно. Всеки ден минавам с огромно притеснение. Все по-сериозно става. Минават и големи машини от тук. По този мост горят ученически автобуси. Обиколният маршрут е през Драганово и Поликраище, но това са допълнителни 70 км за жителите на село Каранци, за да стигнат до полски Тръмбеш. За жителите на Орловец и Каранци е осигурено и алтернативно трасе, което обаче минава по черен път и удължава разстоянието до общинския център полски Тръмбеш с повече от 5 км. От Агенция Пътна инфраструктура уточниха, че ремонтът на моста ще започне при подходящи метеорологични условия, защото ще се работи в коритото на река Янтра. Ще се укрепят основите на моста, ще се подобри хидроизолацията и отводняването. Предвидени са нова асфалтово-бетонна настилка, ограничителни системи и предпазни парапети. На традиционни материали залагат повечето продавачи на мартеници в София тази година. Това показа наша репортерска проверка. А променят ли се вкусовете на купувачите, ще разберем сега от Гергана Гайдарова. Здравей, Гергана! Здравейте и честита Баба Марта от столичния площад Славейков, където тези от вас, които все още не са се здобили с мартеничка, могат да го направят. Разбира се, това е едно от местата, на които се продават мартеници в София. А както можете да видите и до мен вече и ситуацията с пандемията вдъхновява част от хората, които правят мартеници. И моделите са свързани с лекарската професия, като един опит за благодарност, изразяване на благодарност към лекарите. А иначе вълната е основно предпочитан материал за направата на мартеници тази година, както от страна на продавачите и хората, които правят мартеници, така и от страна на купувачите. Разбира се, традиционни си остават белия и червения цвят, а тази година сякаш пожеланията за здраве са още по-искрени предвид и ситуацията, в която сме в момента. Нека да чуем част от мненията на хората, които събрахме малко по-рано по улиците на София. И както се казва, преди всичко здраве, пролета е надеждата. И когато човек види слънцето, че изгрява, казва си, има за какво да се живее. С пожеланието да сме живи и здрави, разбира се. И в самото завързване е самата символика. Мартеничката е да се завързва все пак, а не да се закача по какъвто и да е друг начин. И затова гледаме да спазваме традицията. Здраве. То е най-важно за земята, нали? Здраве и късмет. Щастие, радост. И на децата. Знам, че от моите прадеди, знам, че първо се връзва на децата, защото те са цветята на живота, бъдещето и новия живот. Много здраве и късмет желаем и ние на всички наши зрители. А сега ще погледнем към Добрич, където деца се опитват да поставят един световен рекорд. 20-километрова мартеница, която те оплитат на паметника на Хан Аспарух в Добрич. Но повече по темата вижте в следващия репортаж. С голямата мартеница младежите от БЧК искат да почетат и националния празник 3 март. А мястото до паметника на Хан Аспарух не е избрано случайно, защото една от легендите свързва името му с традиционния български символ. Решихме да направим мартеницата с кауза, като идеята е след това всъщност да я продадем на търг и със събраните пари да подпомогнем семейството.
Мартеницата е плетена на различни места в Добрич. В начинанието се включват много детски градини, дори и старчески домове. Навивахме по методите, на които са ни учили в първи до пети клас, след което открихме с помощта на нашите баби и дядовци старите уръдия на труда, а именно вретената. Дължината на мартеницата ще бъде измерена в присъствието на нотариус. Когато възникна идеята ни в началото на февруари, още на следващия ден, след като отправихме апела, сме плели по цял ден без изключение до вчера. Предишният рекорд за най-дълга мартеница принадлежи на Видин. През 2015 година там е направена мартеница с дължина от 17 км. С мартеница за рекорд или обикновени с мартеница за рекорд или обикновени усукани бял и червен конец, значение няма. Важното е всеки един на днешният 1 март да има и да подари мартеничка, защото в нея се корени и надеждата за повече здраве и по-светли дни. Гергана Гайдарова, благодаря ти. Мария Бакалова не успя да спечели Златен глобус, но името й беше споменато няколко пъти по време на церемонията. Българката беше сред номинираните за най-добра актриса в филмова комедия или мюзикъл. Златни глобуси получиха филмата Борат 2, в която Бакалова участва, а Саша Барон Коен получи Златен глобус за най-добра главна роля за изпълнението си в филма. Борът и Земя на номади са големите победители на 78-те награди Златен глобус. Името на Мария Бакалова обаче беше споменато специално. Българката беше номинирана в категорията за най-добра актриса във филмова комедия или мюзикъл за участието си в Борът. Звездна компания в тази категория и правеха Кейт Хъдсън, Мишел Пфайфър и Аня Тейлър-Джой, както и Розамунд Пайк, която спечели наградата и поздрави специално Бакалова. Мария, I salute your Мария, поздравления за блясъка и смелостта. Thank you. Саша Барон Коен, който получи Златен глобус за най-добър актьор във филмова комедия или мюзикъл за ролята си в Борът, благодари на целия екип за куража. Този филм нямаше да бъде възможен без моя партньор, един нов талант, появил се от нищото и оказал се комедиен гений. Говоря, разбира се, за Руди Джулиани. И още веднъж на тази церемония светът чу за България и Мария Бакалова. Когато водещите споменавахме за церемонията и Еми Полер спомена за Мария Бакалова и за нейната историческа номинация за Златен глобус и какво означава това за България и за българското общество, което беше невероятно да чуеш името, да чуеш за страната си по време на Златните глобуси. Заради пандемията, церемонията по раздаването на наградите Златен глобус беше виртуална с водещи комедийните актриси Тина Фей и Еми Полър. Те водиха от двете крайбрежия на Съединените щати – Нью-Йорк и Беверли Хилс, където традиционно се провеждат наградите. Присъстваха само абсолютно необходимият персонал, както и звездите, представящи наградените. И в края на новините, поглед към времето, какво да очакваме в близките дни в студиото вече Владимир Ковачев. Здравей, Влади! Здравейте, добър ден. След поредицата дни с пролетни температури. В края на февруари и в началото на март зимата напомня за себе си. Още вчера температурите съществено се понижиха на места с 10 градуса. Застудяването продължава и днес. В София в сутринта беше под нулата, в Кюстендил минус 5 градуса. Кога да очакваме отново затопляне и кога ще бъде, какво ще бъде времето в празничната сряда, 3 март? След малко в прогнозите ще разберем. Благодаря ти, Влади, и гледайте прогнозата за времето веднага след края на новините. Още информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!